Снежанка и други приказки. Приказките в книжката. Снежанка и седемте джуджета, красавицата и звярат, златната рибка, принцесата и граховото зърно, Хензел и Гретел, малката умница и малката русалка. Снежанка и седемте джуджета. Да видим картинките първо. И да започваме. В един огромен стар замък живеела щастливо малка принцеса. Тя била много красива, имала теменужено сини очи, дълги черни коси, а нежната й кожа била бяла като сняг. Наричали я Снежанка. Всички обичали момиченцето, само мащехата му се дразнела от неговата хубост и често заставала пред вълшебното си огледало, за да дири утеха в него. Ето, мащехата пред огледалото. Вижда се добре на картинката. Хубаво огледало, вълшебно. И какво казвала мащехата? Приятелю и съдник на моята красота, коя е днес най-първата в света? Огледалото неизменно отговаряло: най-красивата сред твоята свита, ти кралице си честита. Докато един ден огледалото отвърнало: най-красивата си ти всевластна, но днес съзирам ясно, че принцесата сияйна грее с хубост по-омайна. Кралицата така се ядосала, че решила да се отърве завинаги от заварената си дъщеря. Повикала един доверен слуга и му обещала торба пари, ако тайно отведе и убие принцесата в гората. Отначало слугата се полакомил за възнаграждението. Хванал момиченцето за ръка и го повел. Без да подозира нищо, Снежанка доверчиво го следвала. Щом навлезли в гъсталака обаче, слугата разбрал, че сърце му не дава да изпълни злата воля на кралицата. Снежанка приседнала да си отдъхне. Тогава той безшумно се отдалечил и се скрил сред дърветата. Минал час, минали два. Смрачил се, а слугата не се връщал. Настъпила нощта. Снежанка отчаяно се взирала в непрогледната тъма, треперила от страх и студ, накрая се сгушила под едно дърво и потънала в неспокоен сън. Птичи песни огласили гората на разсъмване. Един слънчев лъч весело се проврял между клоните на дървото, погалял Снежанка по личицето, погъделичкал е по нослето
и тя се събудила. Щом отворило очички, момиченцето разбрало, че снощните страхове били напразни. Съгледало наблизо пътечка и поело по нея. Вървяло, вървяло! Стигнало до една полянка. Сред полянката се издигала чудна къщичка с малка вратичка, малки прозорчета и малко коминче. Всичко било по-малко от обикновеното. Ето Снежанка как гледа хубавата, красива малка къщичка сред гората. Да видим първо картинките. Леле, че са красиви. Снежанка открехнала вратичката, привела се и прикрачила прага. Колко странно, мислила си тя, докато оглеждала кухнята. Толкова мънички чиники не съм виждала и лъжичките са като напръсничета. Масата е подредена за седмина, а в спалнята има 7 легалца. Значи тук живеят 7 души. Къде ли са? Колкото хубава била Снежанка, дваж по-добра била. Ще им сготвя топла гозба, за да ги зарадвам, рекла си тя и се захванала за работа. При вечер 7 дребни човечета, 7 весели джуджета се задали по пътечката, отворили вратичката и смаяно се скупчили на прага. На масата димяла топла супа, къщата светела от чистота, всяко нещо било на мястото си, а в едно от легалцата спяло най-красивото момиченце, което може ли да си представят. Ето ги джуджетата, колко са очудени и радостни и възхитени от красотата на Снежанка. Каква радост! Ти коя си? Побутнала е лекичко най-първото сред джуджетата. Снежанка отворила прекрасните си очи и като видяла 7 джуджета, сърцето й се изпълнило с любов и доверие. Докато им разказвала всичко от игла до конец, едри сълзи се търкаляли по бузите им и те бършели очите си и носовете си с големи носни кърпи. Накрая най-първото джудже казало: много си препатила, но мъките ти свършиха. Остани при нас. Когато ние копаем руда в планината, ти ще се грижиш за къщата. Обикнахме те от пръв поглед и ще те закриляме. Картинките. Над вечер слугата се върнал в замъка. За да не изтървее наградата, показал на мащехата сърцето на една сърна, като доказателство, че бил убил Снежанка. Кралицата се зарадвала и веднага застанала пред огледалото. Припомням, че това е вълшебно огледало, говорящо: приятелю и съдник на моята красота, а коя е днес най-първата в света? Огледалото отговорило: най-красивата сред твоята свита пак си ти честита, но в горската тама, посред дъхава трева, грей принцесата сияйна,
с хубост по-омайна. Щом чула това, мащеката се разтраперила от злоба и закрещала: „Не, верно! Лъжиш! Най-красивата съм аз!“ После се преоблякла в дрипави селски дрехи, взела кошница с ябълки и поела към гората. За да стигне по-бързо, скочила в една лодка и прекосила блатото. Чук, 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 потропало се на вратичката на горската къщичка. „Кой е?“ попитала Снежанка, защото си спомнила за ръката на джуджетата да не отваря, докато ги няма. „Аз съм бедна старица и продавам ябълки, за да преживявам“, чуло се в отговор. „Благодаря ти, но не трябва да отварям на никого“, рекло момиченцето. „Колко си послушна, браво! Щом си толкова добро дете, ще ти подаря най-хубавата ябълка, заповядай.“ Без да се замисля, Снежанка поела подаръка и веднага захапало уханния плод. Миг по-късно се строполила бездиханна на земята, защото злата мащеха била сложила в ябълката силна, смъртоносна отрова. Горкото момиче ставало все по-бледо, а кралицата с усмивка на уста бързо побягнала през гората. За щастие, едно зайче видяло всичко и припнало към рудника да повика на помощ джуджетата. Да видим картинките. Как бягат джуджетата. Ето. Така. „Бързо! Тичайте по-бързо! Снежанка умря!“ Една старица почука на вратата и втурнали се джуджетата да догонят злата вещица. Тичали, накрая видели да развява полите си по пътеката над пропаста. Още малко и ще ли да настигнат, ала изведнъж огромна светкавица продрала небето. Последвала я страховит гръм. Скалата се разцепила и злата мащеха полетяла в пропаста. Върнали се джуджетата в къщичката, пренесли приятелката си върху пухкава постеля от розови листенца и горко заплакали. Така. Как трябва да е горко или горко заплакали, друг въпрос. После я положили в кристален саркофаг, отнесли я в гората и всеки ден на връщане от работа минавали да я видят и да я оставят по едно цвете. Картинките да видим сега как лежи Снежанка миличката и джуджетата плачат около нея. Не щеш ли една вечер заварили до саркофага незнаен принц? Джуджетата му разказали тъжната история на Снежанка. Той ги слушал внимателно и накрая рекал: „С ваше разрешение ще отнеса в моя дворец. Ще събера най-добрите лекари. Колко е красива! Как бих искал да я съживя!“ Принцът нежно целунал заспалата девойка. Целувката развалила магията и Снежанка отворила очи. Принцът веднага е предложил сърцето и ръката си, а принцесата се влюбила в него от пръв поглед и с радост се съгласила да се омъжи за него. От този ден насетне Снежанка заживяла весела и честита в голям, приказно красив замък, само от време на време
и домъчнявало за верните и приятели и тогава отивала в гората на гости при 7-те джуджета. Ето новия замък на Снежанка. Хубав замък, подходящ за красивото момиче. И това беше края на приказката. Заживели щастливо и дълго и доволно. Така, следващата приказка се казва Красавицата и звярат. Живял нявга търговец с трите си дъщери. Веднъж се отправил на дълъг път и ги попитал какви подаръци да им донесе. Най-голямата поискала рокля от брокат, втората перлена огърлица, най-малката на име Хубавена, била най-красивата и най-милата от трите. Стига ми една роза, откъсната от твоите ръце. Скромно промълвила тя. Търговецът бързо приключил делата си и тръгнал да се връща у дома. Внезапно връхлетяла буря. Вятърът свистял сред клоните на дърветата. Конят се подплашил. Премръзнал изморен търговецът разбрал, че не ще се добере до далечната странноприемница. Отчаял се, но не щеш ли сторило му се, че нещо проблеснало в гората. Подкарал коня натам и колкото повече се приближавал, толкова по-ясно в тъмнината се откроявал приказен замък, окъпан в потоци светлина. Вратата била отворена, търговецът викал, но никой не понечил да посрещне неканения гост. Накрая влязал в замъка и като не спирал да подвиква, тръгнал да обикаля. Два големи свещника осветявали богато подредена трапеза, а централната зала. Търговецът се поколебал. Ала толкова гладен бил, че седнал на трапезата и се нахранил до насита. После се качил на горния етаж. Още в първата стая игривите пламъци на огъня и мекото легло, сякаш го подканили да си отдъхне. Търговецът почувствал, че е на край на силите си, легнал и тоз час потънал в дълбок сън. Събудил се чак на другата сутрин от мириса на димящо кафе и зрели плодове, които незнайна ръка била поставила в златен поднос до главата му. Търговецът се облякал, закусил и тръгнал да дири господаря на приказния замък, за да му благодари за подслона. Да видим картинките първо. Ето. И другата картинка. Колкото и да обикалял, никъде никого не срещнал. Накрая поклатил с почуда глава и излязъл в градината, за да си вземе коня. Не щеш ли? Погледът му бил привлечен от пишните цветове на голям розов храст. Търговецът си спомнил молбата на любимата си щерка, Хубавена. Протегнал ръка, откъснал една роза. В този миг и зад храста изкочил страшен звяр. Рвясалите му очи се втренчили в ужасения баща. Облечен прекрасни царски одежди, звярат проговорил с човешки глас. Ето какъв страшен звяр. Чи страшен. И търговецът как се е стреснал. Така. Та звяра проговорил с човешки глас. Да видим сега какво е казал звяра на другата страница. Дадох ти подслон и яде на трапезата ми, спа в леглото ми, а сега реши за благодарност да крадеш от розите ми.
Що ме така ще ти убия? Търговецът се хвърлил в краката на звяра и с треперещ глас го замолил. Прости ми, ще направя каквото пожелаеш, само ми пощади живота. Откъснах тази роза не за себе си, а за моята щедка, хубавена. Звярат отдръпнал лапите си. Хубавена, казваш? Добре, ще ти оставя жив, ако обещаеш да доведеш дъщеря си. Търговецът бил толкова оплашен, че веднага се съгласил не след дълго. Хубавена! Самата Хубавена пристигнала в приказния замък. Звярат е посрещнал с големи почести, отредил и най-красивата стая в замъка, дарил е с внимание и грижи. Отначало Хубавена изпитала само страх и отвращение, ала полека-лека разбрала, че зад ужасяващия му вид се крие буден ум и добро сърце. Ето красавицата и звяра на картинка. Да видим и тази картинка сега. И продължаваме прочита. Времето минавало неусетно, приятелството между тези толкова различни същества се засилвало от ден на ден. Докато веднъж звярат събрал смелост и помолил Хубавена да му стане жена. Да се омъжа за това отвратително чудовище. Никога! По-добре да умра! Ужасила се девойката! Ала като знам колко е мил и добър, никак не ми се иска да го обидя. Моля те да ми простиш, но не бих могла да приема предложението ти, започнала да обяснява тя с пресекваш от вълнение глас. Много бих искала, но... Не се притеснява и напълно те разбирам, прекъснала е звярат. И не ти се сърдя. А дните продължили да си текат по-старому и случилото се нямало никакви последствия, слава Богу. Тъкмо обратното, звярат станал още по-мил и дори подарил вълшебно огледало. Погледнала ли в него, Хубавена виждала далечното си семейство и вече не се чувствала толкова самотна. Един ден звярат е заварил цялата обляна в сълзи. Баща ми е много болен. Така ми се иска да ида да го видя, преди да е станало твърде късно, хлипала нещастната девойка. Да видим картинката на следващата страница. Ето го звяра. Това е невъзможно. Знаеш, че не можеш да напускаш моя дом? Поклатил глава господарят на замъка и се отдалечил. Не минало много време и звярат се върнал. Погалил девойката по косата, помислил, пък рекал. Ако се закълнеш, че ще се върнеш точно след 7 дни, ще се върна. Заклевам се във всичко най-свято за мене, извикала Хубавена. Толкова си добър. Като видял до себе си любимата си щерка, търговеца веднага се почувствал по-добре. Времето минавало неусетно и скоро бащата се вдигнал на крака. Хубавена била много щастлива и изобщо не разбрала как отлетели обещаните 7 дни. Една нощ и се присънил страшен сън. Видяла звяра, който в предсмъртни мъки напразно е зовял. Върни се, моля те, върни се при мен. Хубавена скочила от теглото, метнала се на коня и го пришпорила към замъка. Щом стигнала течешком, обиколила навсякъде в целия замък, нямало жива душа. Хубавена изтичала в градината, ужасно предчувствие задушило. Доброто й сърце не е излагало. Звярат бил там, до едно дърво, с затворени очи като мъртъв. Хубавена се втурнала към него, прегърнала го и се разридала.
Не умирай, моля те, не умирай, искам да се омъжа за тебе. И изведнъж станало чудо, отвратителният звяр изчезнал и на негово място се появил красив и усмихнат момък. От колко време чакам този миг, възкликнал той. Преди много години зла магьосница ме превърна в чудовище, проклеме само любовта на красива девойка. Можеше да ми върне човешки образ, ти пожела да се омъжиш за звяра, ти развали магията, вече нищо няма да ни раздели. Ето как звяра се превърнал красив момък и хубавена е колко щастлива, ето ги двамата на картинката. И както си му реда, вдигнали голяма сватба и заживели двамата доволни и щастливи в чест на хубавена. Принцът наредил в градината да се отглеждат само рози. Ето защо и до ден днешен замъкът се нарича замъкът на розата. Колко красиво име! И аз бих искал да имам такъв замък. Замъкът на розата. Продължаваме към следващата приказка. Да видим картинките първо. Ето. И тук. Така. Да започваме. Златната рибка. В слупена каштурка на морския бряг живеел беден рибар. Една сутрин, както винаги нарамил, той мрежите и тръгнал. Мисли му, ако пак се върнеш с празни ръце, провикнала се вечно недоволната му жена на прага на къщата. Стигнал рибарят до брега, хвърлил мрежите и не щеш ли нещо пробляснало? Не съм виждал такава рибка досега, мислил се той, докато е оглеждал шепите си. Изведнъж рибата проговорила с човешки глас. Добри ми човече, моля те, пусни ме на свобода. Аз съм рожба на морския цар. Ако ме освободиш, ще изпълня всяко твое желание. Рибарят така се стреснал от видяното и чутото, че тутък си хвърлил рибката обратно във водата. Върнал се вкъщи и разказал всичко на жена си, а тя здравата му се накарала. Защо я пусна, без да й поискаш нищо? Тичай обратно на брега. Намери я, кажи, че искам ново корито, защото старото е съвсем прогнило вече. Горкият човечец се върнал на брега на морето, повикал рибката, а тя тоз час се подала над водата и като разбрала за какво става дума, рекла: върни се вкъщи и ще видиш, че желанието ти е изпълнено. Рибарят тръгнал към дома си. Вървял си мислял, че жена му най-сетне ще престане да мърмори, ала горчиво се лъжел. Още от вратата започнала тя да го хока. Значи така, рибката наистина е вълшебна. Виж, старото корито стана като ново. Ето, тази жена почва да ми прилича на Фатима, съпругата на Маруф обощаря. Същата така вещица. Как му се кара. Не стига ето ново корито, ми му се кара. Така, да видим първо картинките на другата страница. Една голяма картинка тук. Рибаря и златната рибка си говорят. Колко хубава картинка. Бързо тичай на брега и искай нова къща, голяма къща. Какво иска жена ти този път, попитала рибката. Иска голяма къща, промълвил колебливо рибарят. Ти се отнесе добре с мен и желанието ти ще бъде изпълнено. Този път рибаря не бързал да се върне от дома. Вървял бавно и си представил колко доволна ще бъде жена му,
че си имат нова новеничка къща, но тя вече тичала насреща му и за малко не го помела като ураган. Да видим картинките на следващата страничка. И тази картинка рибаря с златната рибка, колко са готини. Така. Връщай се обратно, искай истински замък, а не някаква си проста къща като тази. Искай хубави дрехи и скъпоценности. Думите й наскърбили рибаря, но свикнал от години с лошия характер, той не посмял да й каже нищо и поел отново към брега. Със свито сърце повикал рибката. Този път тя не бързала да се покаже над вълните, само морето станало по-бурно от преди. Много съжалявам, че пак те безпокоя, но жена ми поразмисли и вече иска замък, иска също и не довършил. Рибката изпълнила и тази прищявка на капризната готова на добрия човече тръгнал обратно към къщиче, а на най-горното стъпало на парадното стълбище с нетърпение го чакала жена му, натруфена из богати дрехи, накичана с скъпоценности, както ние казваме, като Коледна елха се накичала. А да видим картинката на следващата страница. Леле, какъв дворец! Принцеса няма, разбира се, има някаква лоша жена. Ето е отблизо. Каква е, и двореца е малко, и горкия рибар още малко и ще се поклони като пред Създателя. Боже мой! А какъв дворец е получила безплатно подарък. Така, да продължаваме, стига с анализите. Върни се обратно и искай. Прекъснал е обаче рибаря. Какво повече можеш да искаш? Всичко си имаме. Опитал се да я прекъсне рибаря. Не приказай много, ами бързо се връщай на брега. Искам да стана императрица. Тук не мога да не се усмихна, но продължавам да чета. Отчаял се рибарят. Ами, как няма да се отчай? Поел към морския бряг. Това време се развихрила страшна буря. Небето, раздирано от страховити светкавици, станало черно, като катра на вълните, с трясък се разбивали в крайбрежните камъни. Приклекнал рибарят на една скала, морето го обливало от всички страни, а той дълго викал рибката. Най-накрая тя се показала на повърхността и рибарят засрамено и прошепнал поредното желание на жена си. Рибката го изслушала без да промълви нито дума и се потопила обратно в морските дълбини. Напразно чакал отговор човечецът рибката. Повече не се върнала. Нова светкавица прорязала небето и в краткия миг рибарят успял да забележи, че и замъкът, и новата къща биле изчезнали. Вместо тях на същото място кривната на една страна се гушала старата им схлупена каштурка, вътре жена му плачела, чак да примирала. Така ти се пада, ядосано промълвил добрият човечец, а дълбоко в душата си бил доволен, че всичко се върнало по-старому. Както по-рано, ден след ден, рибаря прекарвал на морския бряг и продължавал да хвърля мрежите си, ала никога вече не срещнал златната рибка. Ето как рибаря иска да говори на рибката, но тя обърнала опашката и повече не се появила. Това беше край на тази приказка. Преминаваме нататък. Една много знаменита приказка. Принцесата и граховото зърно.
или зърно. Така че принцесата и граховото зърно. Ето тук граха. Картинките да видим първо. Колко много дюшеци. Така, да започваме. Живял някога един принц. Обиколил той близки и далечни земи да си дири невеста, но така и не открил красавица, дето да е умна и възпитана, да е образована и с изискани маниери, каквито могат да се придобият само в най-благородна семейна среда. Кралят и кралицата се отчаяли. През една тъмна нощ се разразила страшна буря и тогава откъм главната порта на замъка се разнесло настойчиво чукане. Краля наредил да отворят вратата. За очудване на всички на прага стояла красива девойка. Аз съм принцеса. Моля да ми извините за късното посещение, но каляската ми заседна на пътя и кучеяшът не ще може да извади до сутринта. Бъдете така любезни да ме приютите във вашия замък, помолила измокрената до кости девойка. Кралицата любезно е посрещнала, ала изкалените и омачкани дрехи на принцесата не й вдъхнали особено доверие. Ето как приказката, че подрехите посрещат, не е лъжа. Бързо скроила хитър план, за да научи истинския произход на неканената гостенка. Подгответе синята стая с мекото легло. Ще дойда лично да се уверя, че всичко е направено според правилата на най-изисканото гостоприемство, и кралицата наредила да натрупат върху леглото 10 пухени постели, а най-отдолу мушнала малко, мъничко грахово зърно. Бурята продължила да вилнее през цялата нощ, ала младата принцеса потънала в дълбок и сладък сън. На другата сутрин кралицата попитала гостенката: добре ли спахте, мила принцесо? Меко ли беше леглото ви? О, да! Леглото беше много меко, отговорила възпитано младата дама. Беше дори толкова меко, че през цялото време усещах нещо мъничко твърдичко под най-долната постеля. Тази сутрин погледнах и видях, че това е едно нищо и никакво грахово зрънце. Пак да покажем постелята. Леле, каква постеля, и принцесата, която се спинка върху нея. Кралицата се извинила за неудобството и стичала при сина си: събуди се, ставай бързо, ще проспиш късмета си. Представи си, принцесата през 10 постели усетила граховото зрънце. Само нежната кожа на една истинска дама може да се подразни от такова малко грахово зрънце. Вдигнали царската сватба, а грахчето оставили на показ в музея на замъка. Този замък е уникален, имал музей. На най-почтенното място специално изработена кутийка от злато, сребро и скъпоценни камъни. Край на приказката. Минаваме на следващата приказка, но първо да разгледаме картинките, един бърз поглед на първите 2 странички.
Хензел и Гретел. В малка схлупена кащурка сред гората живеел беден дървар с двете си деца. Момченцето се казвало Хензел, а момиченцето Гретел. Втората му жена често се отнасяла грубо с децата и все повтаряла на мъжа си: прекалено много гърла за изхранване има в тази къща. Трябва да се отървем от малките сополанковци. Сърцето на бедния баща се късало от мъка, не можел нито да се пребори с ощията на жена си, нито да изостави децата си, а мащехата не спирала да му натяква. Ето на картинката колко натяква, а той смазан от мъка и болка. Отведи ги навътре в гората и ги остави там. Сами едва ли ще намерят обратния път. Не се тревожи толкова, ако някой ще ги приюти. Децата чули всичко и Гретел горко заплакала. Хензел също се оплашил, но взел да успокоява сестричката си. Не дей да плачеш. Каквото и да се случи, все някак си ще намерим пътя за дома. После се измъкнал с кришом от къщи и напълнил джобовите си с бели камъчета. Прибрал се и легнал да спи. Цяла нощ проклетата жена не спряла да гълчи. На сутринта дърваря поел с двете си деца към гората. Щом навлезли в гъсталака, Хензел започнал да пуска едно след друго белите камъчета в тревата. Ето, пускал камъчета Хензел, за да намерят обратния път. Картинката и другата картинка. По някое време спрели да отдъхнат, а баща им се захванал да сече дърва, като навлизал все по-навътре в гората. И повече не се върнал. Минал час, минали два, мръкнало се. Страховити черни сенки подхванали нощния си танц в гората. Колко поетично, пак ще го прочета. Страховити черни сенки подхванали нощния си танц в гората. Гретел потреперяла и тихичко заплакала. Успокой се, помислил съм за всичко. Нали ти обещах, че ще се върнем вкъщи, говорил и Хензел, но и неговите зъбки потраквали от страх. Скоро луната изгряла и белите камъчета проблеснали в тревата. Хензел хванал сестричката си за ръка и двамата поели по осветената каменна диря. Посред нощ стигнали до дома и се вмъкнали в стаята си през прозореца. Без да будят никого, изморени и премръзнали, те се мушнали в леглата и заспали. На другата сутрин, като разбрала, че децата са се върнали, мащехата страшно се ядосала. Заключала ги в стаята и ги оставила само на хляб и вода. Цял ден и цяла нощ викала и проклинала баща им, че не е изпълнил заръката й. На следващата сутрин дърварят отново поел с децата към гората. Хензел крил в пазвата си сухия къшей от вечерята и щом навлезли в гъсталака, започнал да троши хляба и да оставя диря след себе си. Само че горските птички не знаели колко важни са тези следи за децата и бързо изкълвали до една всички трохички. Дърварят пак си намерил някаква работа и децата отново останали сам самички през целия ден в гъстата гора. Не се тревожи, успокоявал Хензел сестричката си. Пак съм направил пътечка до дома, като миналия път. Ето картинката да видим. Бащата с двете си дечица. Картинките.
Чакали, но баща им не се връщал, а на свечеряване децата разбрали, че и трохичките са изчезнали безследно. Страх ме, плачела Гретел, студено ми е. Хензел, искам да се върнем у дома. Гладна съм. Хензел се страхувал не по-малко, но прегърнал сестричката си и се опитал да я успокои. Нещастните деца се сгушили едно в друго, за да се топлят. И прекарали нощта свити до дънера на високо дърво. Едва се зазорило и те тръгнали да търсят пътечка към дома. Колкото повече обикаляли, толкова повече се обърквали и тък му загубили всяка надежда, стигнали до една полянка, а насред нея се усмихвала необикновена къщичка. Гледай, това е шоколад! Захласнал се Хензел и откъртил парченце от мазилката. А това е захарна пръчица! Възкликнала Гретел и отчупила една решетка от прозорчето. Не мърдам от тук, промърморил с пълна уста Хензел. И аз, сладко примляснала Гретел. Прегладнелите деца, които дори на сън не биле виждали такива примамливи лакомства, нетърпеливо се нахвърлили върху тях, ала щом протегнали ръце към бисквитената врата, тя се отворила и отвътре се подала една старица. Добре дошли, дечица, влезте, не се страхувайте, гладници. Поканила ги много любезно тя. Внимателно огледала Хензел от глава до пети и рекла: защо си толкова слабичък? Няма значение. Баба ще те охрани, а после ще те изяде. Старицата бутнала Хензел към дъното на стаята, тикнала го в една клетка и я заключила с катинар. Ти сега ще ми слугуваш, после и тебе ще изям. Заканила се тя на Гретел и излязла. Ето картинката, където лукавата баба човекоядец измамила малките дечица с шоколадената къщичка. Както вече сте се досетили, сладката къщичка била коварен капан за невинни дечица, измислен от тази зла вещица. Тя била много стара и не виждала вече добре, пък и Гретел размазала масло по стъклата на очилата й. Дай да видя пръстчето ти, заповядала вещицата на Хензел, всеки ден, за да провери колко е надебелял. Вместо пръстчето си хитрото момче и показвало тънко пилешко кокълче. Бре, ядеш, а не напълняваш, чухкала се вещицата. Един ден и омръзнал да чака повече и заповядал на Гретел. Напали пеща, днес ще ми приготвиш вкусно печено от това момченце. След малко нетърпеливо се провикнала. Готова ли е пеща? Ще слагаш ли вече тавата? Не мога да разбера дали е достатъчно топла, проплакала Гретел. Толкова много дърва сложих, но... Марселана, некадърница! Всичко трябва да върша сама. Ядосала се вещицата и се надвесила над пеща. Гретел това е чакала, бутнала в огъня и хлопнала вратичката, после изтичала до клетката, освободила братчето си, а с катинара за по-сигурно заключила вратичката на пеща, отдъхнали си двете деца, успокоили се и почнали да похапват сладко от къщичката. Един ден стигнали до голямото шоколадово яйце, разчупили го и тогава намерили вътре ковчеже с жълтици. Струва ми се, че от вещицата вече останало само купче на пепел, рекъл Хензел. Време е да си тръгваме за вкъщи, предложила Гретел. Напълнили цяла кошница с лакомства, взели и ковчежето с жълтиците и поели на път.
Вървели ден, вървели два, на третия ден намерили пътеката към дома, не щеш ли по едно време видели, че насреща им тича техния обичан татко. Обиколих цялата гора да ви търся, задъхал се от умора той. Мащехата ви умря и можете спокойно да си дойдете вкъщи. Двете деца се хвърли на врата му, разцелували го, после Гретел се сгушила в обятията му, а Хензел отворил ковчежето и рекъл: погледни, татко, виж какво сме ти донесли. Сега сме толкова богати, че ще сечеш дърва само за удоволствие. И от този ден насетне тримата заживели спокойно и щастливо. Ето картинката. Колко са щастливи таткото с двете си хубави дечица. И това беше край на приказката, но продължаваме нататък. Малката умница. Да видим първо картинките. И да започваме с приказката Малката умница. Далече, далече, някъде из безкрайната руска степ, в малко селце живеели двама братя. Единият Дмитрий бил богат, а другия Иван бил беден. В един хубав октомврийски ден Дмитрий яхнал дорестия си жребец, а Иван кобилката си, и поели към пазара в столицата. Вечерта спрели да пренощуват в изоставена колиба. Вързали конете, изкатерили се на две купи сено и заспали. Събудили се чак на другата сутрин и що да видят? Вместо два конете вече биле три. През нощта Ивановата кобила родила конче, а сега, като се насукало с топло мляко от майка си, то се опитвало да пристъпва около жребеца. Кончето е мое, рекал Дмитрий. Той е син на моя жребец. Че жребецът кой ли го е родил, засмял се Иван. Кончето е син на моята кобила. Мое! Нали виждаш, че обикаля около жребеца? Не е твое. Мое, защото суча мляко от моята кобила. Двамата здравата се скарали, като не успели да се разберат, отишли в съда. Ала братята не знаели, че веднъж годината точно този ден сами император идвал да раздава правосъдие. Като научил за какво става дума, всевластният веднага осъзнал, че кончето е на бедния брат. И тък му да му го присъди, видял, че селянинът му намига. От притеснение или от що ли, Иван наистина бил започнал често да примигва. Императорът сметнал това за неуважение към височайшата си особа и решил да накаже бедняка. Тъй като спорът ви е неразрешим, ще присъдя кончето на онзи от вас, който успее да разгадае моите 4 гатанки. Слушайте внимателно! Кое е най-бързото нещо на света? Кое е най-тлъстото? Кое е най-мекото? Кое е най-ценното? Явете се пред мен точно след 7 дни. Тогава според отговорите ви ще реша на кого да отсъдя кончето. Така. Картинките. Тръгнал се Дмитрий, огрижен, нито отговорите му идвали на ума, нито имал с кого да се посъветва, от скъперничество живеел сам самин. За да не харчи пари, не пожелал дори да се ожени. Мислил, размислял, по едно време се сетил за една своя съседка, която се славила като голяма хитруша и още по-голяма умница. Преди време и бил дал назаем цяла рубла, а това било толкова отдавна, че вече му дължала 3 рубли. Направил си сметката, че може да
и опрости лихвите срещу отговорите на императорските гатанки. Така и станало, само че съседката веднага проявила хитростта си и поискала опрощаване и на лихвите, и на целия дълг. Дмитрий се намръщил, но накрая приел. Най-бързото нещо на света е конят на мъжа ми. Започнала набедената умница. Най-тлъста е нашата свиня. Най-мек е новия ми орган, защото е пълен с гъш и пух. А най-ценно е внучето ми, което не бих заменила за всичкото злато на света. Дмитрий не бил сигурен, че това са верните отговори, ала нищо по-добро не можел да измисли. Ето Дмитрий как изслушва умницата. По това време и Иван се прибрал вкъщи. Бил вдовец и сега живеел само с малката си дъщеричка. Щом чуло гатанките, момиченцето тутък си рекло: най-бързото нещо на света е мразовитият северен вятър. Най-тлъста е родната земя, която ни храни. Най-мека е детската милувка, а по-ценно от всичко на света е честността. В уречения ден двамата братя се явили пред императора. Глупавите отговори на Дмитрий го разсмели до сълзи, ала мъдрите отговори на Иван го накарали да се замисли. Императора си знаел, че предния път не постъпил честно с бедняка, но не искал да го признае пред царедворците и затова извикал: щом си толкова честен, Иване, кажи, сам ли намери верните отговори? Простете ми, Ваше Величество, ала не аз, а малката ми дъщеричка ги отгатна. Императора пак се почувствал засегнат от думите му, но рекал: щом имаш толкова умна дъщеря, ще ти дам награда. По достоинство ще получиш и кончето, а след седмица и 100 сребърника отгоре. Но ще трябва да изпълниш едно условие. Те царе, императори винаги поставят условия. Всевластният весело смигнал на съветниците си и продължил: нека умната ти щерка се яви в двореца нито гола, нито облечена, нито пеша, ни на кон, без дарове, но с пълни ръце. Ако успее, ще спечелиш кончето и 100 сребърника. Ако не успее, обаче, внимавай, ще загубиш главата си. Иван така се объркал, че дори престанал да примигва. Върнал се вкъщи, ни жив ни умрял, а щерка му помислила, пък рекла: хвани ми жив заек и жива яребица и не бери грижа за нищо. В уречения ден двореца се стекло любопитно множество. Не чакали дълго. Скоро момиченцето се появило в рокля от мрежа, яхнало заек и с яребица в ръка. Нито било голо, нито облечено, нито ходило пеш, нито яздило кон. Императорът се намръщил, рекъл: имаше още едно условие, да не ми носиш дарове, но да не идваш с празни ръце. Момиченцето му подало яребицата, той посегнал да я вземи, ала птицата изпърхала и отлетяла. Така и третото условие било изпълнено. Императорът се засмял одобрително и благосклонно попитал малката умница: истина ли е, че баща ти е много беден и кончето ще му върши добра работа? Ето императора, ето и дъщерята на Иван. Хубава картинка. Разбира се, отвърнало момиченцето. Преживяваме само от улова на зайци в реките и капаните за риби в горите. Ха, обърка се. Май не си чак толкова умна. Къде се е видяло и чуло зайците да плуват в реките, а рибите да тичат из горите? Кажи де, а къде се е чуло и видяло жребец да роди конче? Запитало на свой ред момиченцето. Императорът се разсмял от сърце. Дал на Иван и кончето и 100 сребърника, накрая рекал: толкова умно дете може да се роди само в моето царство.
Следващата приказка, погледнем орнаментиките и картинките всъщност, бързо. И да започваме с приказката Малката русалка. В прекрасен златен дворец, украсен с пастроцветни корали и бисерни миди, живеел мъдрия беловлас владетел на морските дълбини, заедно с 5 си дъщери, 5 красавици русалки. Най-малката била и най-красивата. Имала вълшебен глас. Щом запеела под звуците на своята арфа, всички морски обитатели се събирали наоколо. Мидите дори се разтваряли, за да я чуват по-добре. Толкова я обожавали, че са не били готови сами да изтръгнат перлените си сърца. Малката русалка не спирала да пее и все се взирала в забуления слънчев лъч, успял да проникне чак до морското дъно. С нетърпение очаквала деня, когато щяла да види бленувания горен свят, за който само била чувала от разказите на сестрите си. Още си малка, говорила майка й, трябва да навършиш 15 години и тогава ще ти разрешим да се покажеш над водата. Най-после дългоочаквания ден настъпил. Морският цар погадил дългите руси коси. На любимата си щерка закичил с приказно кехлибарено цвете и рекъл: вече можеш да се качиш горе, да вдишаш от свежия въздух и да зърнеш небето. Ала никога не забравяй, че онзи свят не е нашият. Ние сме деца на морето и не приличаме на хората. Бъди много предпазлива и никога не се приближавай до тях. Те ще ти донесат само нещастие. Малката русалка едва го изчакала да свърши, плеснала с грациозната си опашка и бързо изплувала над водата. Каква красота! Слънцето тъкмо залязвало зад хоризонта, сторило и се, че по златисти от блясъци сред вълните той изпраща нежни целувки, свечерило се звездното небе и се усмихвало, а ято безгрижни чайки е поздравило с весел крясък. Възхищението на малката русалка нямало граници. Излязла от водата и приседнала на една скала. Неочаквано към брега се приближил голям кораб. Моряците хвърлили котва и започнали оживено да се готвят за някакво празненство на палубата. Скоро небесният свод се озарил от безброй разноцветни светлини и в нощната тишина прогърмели фойерверки. Да живее капитанът! Честит рожден ден! Да е жив и здрав още 3 пъти по 20 години. С весели възгласи моряците поздравявали високия мургав младеж, който щастливо се усмихвал от мостика. Скрита в тъмнината, русалката следяла всеки негов жест. Изпивала го с поглед и някакво странно чувство на радост и мъка пронизало сърцето й. Внезапно леден вятър разбунил вълните, катранено черното небе се разтворило и върху беззащитния кораб се изсипал порой от огнени светкавици и оглушителни грамотевици. Ето кораба, грамотевиците и събитията тук. И другата картинка. Така. Внимавайте! Корабът! Русалката се опитала да надвика бурята, но ураганният вятър заглушил нежния глас. Високите вълни залели палубата, мачтите се пречупили, платната се сгромолясали. Сред отчаяните викове на моряците корабът потънал.
Миг преди това русалката зърнала младия капитан да полита към водата и заплувала бързо натам. Търсила го дълго, сред огромните вълни, гмуркала се до дъното, после пак изплувала, но всичко оставало на празно. Отчаяла се и точно тогава светлината на последната светкавица зърнала момъка върху белия гребен на една вълна. Хвърлила се нататъка и скоро той се озовал в обятията й. Цяла нощ бурята вилняла. Морето бушувало, русалката със сетни сили придържала над водата загубилия съзнание млад капитан. Първите утрени лъчи се окъпали в намръщеното море и бурята внезапно утихнала. Картинките да видим. Така и тук. Русалката избутала тялото на любимия си на брега. Нали не можела да ходи, тя останала да лежи на пясъка с опашка, потопена във водата и стискала ръцете му в дланите си, като се опитвала да го съживи с топлината на своето тяло. Изведнъж дочула хорска гълчава и се подплашила, хвърлила се обратно в морето. Елате насам, тук има някакъв мъж. Вижте, като че ли още диша. Горкият, трябва бързо да го отнесем в замъка. Не, по-добре да извикаме помощ. Момъкът отворил очи и срещнал загрижения поглед на чудно хубава девойка. Благодаря ви, че ми спасихте живота, промълвил той, без да откъсва очи от красивата непозната. Бедната русалка, истинската спасителка, станала безмълвен свидетел на тази несправедливост. Уморено заплувала към бащините палати, но чувствала, че на онзи бряг е оставила частица от сърцето си и опитала се да разкаже всичко на сестрите си, ала сълзите я задавили. И тя се скрила в стаята си. Дълго останала затворена там. Не искала да вижда никого. Залък не слагала в уста, русалката съзнавала, че любовта й към младия капитан е безнадежна, защото и най-голямата морска красавица не може да се омъжи за човек. Ала кой ли заповядва на сърцето си? Само магиосницата от подземното царство знаела как да й помогне. След дълги размишления русалката изплакала мъката си пред нея. Значи ще се разделиш с красивата си рибена опашка, ще я замениш за 2 женски крака, така ли? Ехидно попитала магиосницата. Добре, но после да ни кажеш, че не съм те предупредила. Първата страшна болка ще изпиташ, когато изпълня твоето желание, а после при всяка крачка пак ще те пронизва нова, ужасна болка. От нищо не ме е страх, промълвила русалката. Единственото ми желание е да ида при моя любим. Почакай, не съм свършил още, продължила старицата. Като награда за услугата искам да получа прекрасния ти глас. Ще се превърнеш в истинска жена, но ще останеш няма до края на живота си. Че лоша магиосница. И запомни добре, ако мъжът, когато обичаш, се ожени за друга, ти никога повече не ще се превърнеш в русалка, а тялото ти ще се стопи като морска пяна. Съгласна съм на всичко, извикала русалката. И без да се колебае повече, грабнала магическото биле от вещицата и изплувала над водата. Нямала търпение да се върне при своя любим, при своя знатен принц и без да се колебае повече изпила чудотворния елексир. Пронизала е толкова остра болка, че тутък си загубила съзнание, но магията действала. Тласкан от тайнствена сила, принцът се отправил към морския бряг и намерил безжизненото тяло на красивата девойка. Не се страхувай от нищо, рекал и той, щом отворила прекрасните си очи. Как се казваш, откъде идваш? Само че русалката вече нямала глас и не можела да му отговори. Принцът нежно погалил мокрото й лице и казал: ще те отнеса в замъка и ще се погрижа за теб. От този ден насетне малката русалка сякаш се природила.
всяка стъпка, всяко движение причинявали неописуеми страдания, но в името на любовта тя смело понасяла всички изпитания. Принцът я канил на разходка, бил любезен и мил, обграждал е с топло внимание и доставял малки радости, но тя усещала със сърцето си, че момъкът още помни непознатата девойка, която зърнал само за миг след корабокрушението. Един ден към пристана на замъка се приближил неизвестен кораб. Принцът и русалката отишли на брега да го посрещнат. Корабът пуснал котва и на мостика се появила любимата на принца. Непознатата принцеса не била забравила корабокрушеница. Скоро двамата се оженили и тръгнали на морско сватбено пътешествие. Принцът поканил най-добрата си приятелка русалката да сподели радостта им. Влюбената двойка се качила на кораба, готова да жертва живота си и да се стопи като морска пяна. Сърцето й приливало от скръб, излязла на мостика и тъкмо да се хвърли във водата, оттам се надигнал нежен шепот и си показали скъпите й сестрици. Ето картинката с кораба. Дай погледнем, голяма, хубава картинка. Русалке, русалке, не се отчаивай, ние сме с теб. Вземи тази кама и от нищо не се бой. Получихме я от злата магиосница, а в замяна оставихме косите си. Успееш ли да пронижеш сърцето на принца още с първите лъчи на слънцето, ти отново ще се превърнеш в русалка и ще забравиш страданията си. Девойката сграбчила камата и влязла в стаята на младоженците, ала щом погледнала щастливото лице на принца, сърцето й се свило от обич и мъка, изпратила му въздушна целувка и побягнала към мостика. Развиделявало се. Русалката хвърлила камата в морето и се гмурнала след вълните, готова да изчезне и да се превърне в морска пяна. Слънцето видяло всичко и изпратило един златен лъч в морето. Русалката погледнала за сетен път към светлината и изведнъж някаква магическа сила я изтеглила от водата и започнала да издига все по-нагоре и по-нагоре в небето. Облаците порозовели, разнесъл се нежен камбанен звън и русалката дочула странен шепот. Ела при нас, ела при нас. Кой ме вика, къде съм? Попитала девойката и сама се очудила, че отново може да говори. Ние сме въздушните феи, помагаме на хората. Правим ги по-ведри, по-весели. Ти беше готова да се погубиш заради голямата си доброта. За това и ти ще станеш въздушна фея. Русалката погледнала надолу към морето, където все още се виждал корабът на нейния любим. Очите й се навлажнили, а феите нежно й нашепвали. Цветята очакват нашите сълзи, които се превръщат в утренна роса. Ела при нас, ела при нас. Ето кораба на любимия на русалката. И това беше края на приказката и на книжката Снежанка и други приказки. Добре сте послушали.